Някога, много-много отдавна, е живял един отец, който всеки ден е берял най-красивите цветя в своята градина и ги е поднасял на алтара, за да покаже пред Господ неговата огромна любов. Валентин е било неговото име, символ на здраве и живот. Затова и влюбените по целия свят са го приели като свой посланник на бъдеща. И до днес празнуваме празника Свети Валентин, но аз ви пожелавам не само на този ден да бъдете обичани и вие да обичате. Всеки ден трябва да бъде празник за нас и за нашата любов.